Какво е характерно за Националната здравноосигурителна каса? Тя покрива почти целия спектър от медицински грижи и то на изключително приемливи цени. Спешната помощ е безплатна, от което естествено се възползват и много недоброжелатели. Приятели, здравейте! За тези от вас, които не ме познават, казвам се Станил Дерменджиев и съм финансов консултант от Българска образователна кибернетика. Продължаваме да проследяваме връзката между личните финанси и застраховането. В този епизод ще представим здравните застраховки. Когато говорим за България, за нашата страна, за здравното застраховане трябва да спомнем, че то се разделя на два основни дяла, да го кажем – държавно и частно. Под държавно тук визираме Националната здравноосигурителна каса, която функционира като една голяма здравна застрахователна компания, монополист. Това е така, защото всички хора, които работят на трудов или граждански договор, са задължени по закон да се осигуряват в нея. В нея се внасят 8% от брутните доходи на хората с договори, като обикновено съотношението, не обикновено, то по закон, съотношението е 60/40. Тоест, трудещите се внасят 60% от тези 8% върху брутните договори, а останалите 40% на работодателите. Но тези 40% на трудов договор хората са си ги изработили, така че нищо не идва даром. Какво е характерно за Националната здравноосигурителна каса? Тя покрива почти целия спектър от медицински грижи и то на изключително приемливи цени. Спешната помощ е безплатна, от което естествено се възползват и много недоброжелатели. Минус на тази система са, че обхващайки толкова широк спектър от услуги, то лимитите са много ниски. За много от услугите, например избор на лекуващ екип, престой в болница и медицински консумативи за операции, трябва да се доплаща. Друг недостатък на тази система е, че тя се финансира само от здравните вноски на хората в трудова възраст. Но от нея се възползват и пенсионерите, и децата до 18 години, както и много от сивата икономика чрез опцията за безплатна спешна помощ. Ако към това прибавяме демографската криза, намаляването на трудовото население, виждаме, че бъдещи перспективи пред Националната здравноосигурителна каса не са много добри. Друга особеност е, че при онкологичните заболявания тази система също не се справя добре. Предоставя се лечение, но доста често то е некачествено и се налага до лечение в чужбина, което обикновено е свързано с много разходи, които най-често се покриват от семейството и роднините на болния. Сами виждате как едно такова заболяване може да повлияе на личните финанси. Въпреки тези негативи, човек е хубаво да си плаща здравните застраховки, защото на много ниски цени той получава значително количество здравни услуги. Можем да кажем, че това е една добра сделка. Частното застраховане, тук влизат здравните застраховки. Отличителен белег на частното застраховане е, че за разлика от държавното, то не е задължително. Можем да го разделим на няколко типа. Като първи подтип може да кажем така нареченото допълнително частно застраховане, здравно застраховане. Тук най-често влизат допълнителните здравни застраховки, които работодателите включват на името на работниците като вид социална услуга. За разлика от държавното осигуряване, тук се знае за какво може да се използва, примерно прегледи при специалисти без направление, средства за операция в болницата, изследвания и други. Знае се също и лимита и какво покрива. Тоест, човек, сключвайки застрахователна премия, знае какво точно получава и може лесно да се следи разходите. Този тип се нарича допълнително, защото обикновено се покриват услуги, за които трябва да се доплаща по Националната здравноосигурителна каса. Като консумативи за хирургическо лечение в болницата, леки операции или пък спестява време от посещение при личния лекар за направление през специалист, тъй като директно се отива при него. Друг тип частно здравно осигуряване, това е така наречено частично. Отнася се за конкретно заболяване, примерно няколко критични заболявания,
като рак, инсулт, сърдечни операции, трансплантация на органи и други. То е по-малко като обхват, строго профилирано, но осигурява изключително високи лимити почти на над 2 милиона евро и свобода при избор на лечението, примерно в Европа или цял свят. Тези условия позволяват на някои от тези критични заболявания да се проведе качествено лечение. Това са и най-достъпните продукти. Друг тип здравно частно осигуряване, това е цялостното болнично лечение. Това са по-висок клас продукти, които обхващат всички лечения, за които е необходимо човек да постъпи в болницата. Било то бронхопневмония, счупване на крайник, операция на апендицит, критично заболяване. Тези продукти покриват целият спектър от лечения и консумативи, които на човек е нужно да постъпи в болница, за които на човек е нужно да постъпи в болница. Тези продукти така надграждат частното застраховане и също предлагат високи лимити на избор на лечението в Европа и цял свят, но съответно са и по-скъпи. И другия тип здравно осигуряване, това е цялостно здравно осигуряване, амбулаторно, т.е. извънболнично и дентално. Като името на тези продукти обхващат целият спектър от медицинските услуги. Това са продукти от най-висок клас, като надграждат частичното, така и цялостното болнично лечение, като добавят извънболничното лечение, долекуване в санаториуми, лекарства и зъболечението. Естествено, това са и най-скъпи с най-високи лимити на лечение и избор на място в Европа и цял свят. Така, естествено, това описание е много общо, но който се интересува по-задълбочено от тези продукти, винаги може да се свържи с мен на телефон 0884 09 2984 и да ми пише по Viber и да разберем от какво точно застраховане се нуждае човек или как да направим комбинация от правилните за него застрахователни продукти. Важното, което човек да запомни е, че за разлика от държавното, при частното здравно осигуряване, всеки човек знае какво може да ползва, като лимити, какво покриват те, плащайки определена годишна застрахователна премия. Това от своя страна му помага, му дава една предвидимост в планирането на своите лични финанси и сигурност, че ако да се случи нещо неочаквано, той ще е адекватно защитен. Благодаря ви за вниманието и до следващия път!